Без субсидии партиите, които не са купени от олигархията, няма да могат да функционират. Това заяви в сутрешния блок по телевизия Алфа народният представител от Атака професор Станислав Станилов. Той заяви още, че предложението партиите да бъдат лишени от субсидии е последният гвозда и в ковчега на демокрацията. Аз мога да кажа от 15 годишната си практика, че без тези субсидии партиите, които не са купени от олигархията, партиите не могат да функционират. Всички партии сега, които останат без тези субсидии, една голяма част от тях ще изкризят, друга част парламентарно представени или не, друга част ще бъдат маша на олигархията. Маша на много богатите хора, които просто ще си купят партии, защото партиите няма откъде да ги вземат тези пари. Партиите са лишени по конституция от търговска дейност, т.е. няма откъде да спечелят пари. Във всички европейски държави субсидии има. Въпросът е как те се правят. В Германия, например, казват, че имало едно или две ли евра, там не се спомня на глас, обаче те са тези гласове са 17, тези пари са 17 евра. Но те минават през две или три фондации, които се издържат от държавата, на които парите са от държавата, и тези фондации пък финансират политическите партии. А сега това, което се предлага при нас, чистото лишаване на партиите от субсидии, е, как да кажа, последния гвозда е в ковчега на демокрацията. А като погледнем, като дойдат избори, погледнете цените на големите медии, които трябва да представят. Ти имаш там една задължителност, едни задължителни предавания, но, например, платените интервюта, с които най-много се злоупотребява, няколко хиляди лева на минута, имаш 20 минути примерно интервю, откъде се вземат тези големи пари. Хората, които толкова много гласуват и протестираха срещу тези партийни субсидии, ще бъдат горчиво разочаровани в своите предвиждания, че се случи нещо много добро. Не може да има... За да има пряка демокрация, която да не е представителна, трябва да се разработи съвсем друга система на управление, изпитана в Швейцария. Но там тя е работена някъде около 200-300 години, за да получи този чистия вид. И той дава пропуски, но общо взето се движи. Само че Швейцария е много малка страна и там културният модел е твърде различен от останалите европейски. Зато и във всички европейски държави, независимо по какъв начин, партиите получават държавни субсидии.